Аз съм Николай Петров. Не съм изкачвал Еверест. Не съм участвал в американските елитни сили. Но съм живял навсякъде. Спал съм навсякъде. И съм ял невъзможни неща. Дами и господа, в момента потом към една от най-опасните страни в света, България. В момента на един самолет и ще скочи в движение. Дами и господа, стойте! Това е специално дърво. На него растат корасани. С изтекал срок на годност. Елаче, сега ще видим. Стойте, много е опасно. Падна един. Ето го. Принуден съм да го изям. Това е едно от най-гадните неща, които съм ял. Има вкус. Все едно всички ми приятели сте изтекнали съпорите вътре. И аз го ям. Не съм ял цели 2 минути и умирам от глад. Елате, мисля, че зато нея хълмове, точно там, за тези дървесата точно, има река. Знам го, защото видях в интернет. След мен, ще се хвана риба. Мисля, че тази пъти ще ми свърши работа. Знаете, тук съм тази. Добър улов! Тези са много редки, особено в България. Мисля, че мога да ям сурова. По-добре от джаба. Ще се запаси малко за после. Мисля да се запали огън. Стойте, гледайте. Вижте това. Това е мечка от най-косматите. Метър е движение. Много е опасно. Вижте, може да надуши труп от 15 км разстояние. Добре, че не видя. Трябва да отгледам да пътем. Това мечка. Вижте го. Мисля, тук да се построя лагер, защото от години не е минавал влак. Майка, тя не болно. Къде са, бе? Добре, явно няма да е тук. Да тръгваме. Къде го поставя? Дами и господа, сега ще ви покажа защо не трябва да оставяте нищо без надзор в България. Би ли дал телефона на оператора? Вижте, това е Nokia, обикновен телефон. Оставям го ето тук, забележете. Ето тук. Потегли мен. Обръщам се и броя. 1, 2, 3. Дами и господа, време да напуснем тази скапана държава.
Ето хеликоптер, който ще ме вземе. Аз тръгвам.